Здравствуй! Виждаме текста, който е добре за тази музика. А изражението на... Благодаря ви. Добър вечер. Искам да благодаря на Община Бургас, че наистина помагат за много, не само за този фестивал, но и много за производство на български филми в Бургас, който прави този град толкова жив, градът е прекрасен. Благодаря. Наградата на нашия председател, Андрей Слабаков, който лично е организирал тази награда, се състои в това, че до година 15 човека от създателите на филми и организатори ще могат да отидат някъде в Европа. Брюксел. В Брюксел и да направят прожекция на филма и Европейския съюз ще поеме всичко това за техни разноски. Така че благодаря. Наградата е грамота, принос към Европейско историческо и културно наследство за филма От скубнати до корен. Режисьори Антонета Бачурова и Владимир Кулецкана. Те сега са на процесно пътешествие в Гърция, защото подготвят новия си филм, така че това ще бъде изпратено на тук и видео. Благодаря. Имам честа да връча наградата на Фондация България, филма на Кристиан Бергер. Мюзиката на свастика. Да местро е да чили са Фаушовиц. Тъжният момент, но всъщност не е толкова тъжен, защото ние толкова често имаме вече кинофестивали в Бургас, че знаем, че с приключването на един, веднага се задава следващ или плановете за следващ. На мен лично професор Стоянович ми хареса бургаската следа в този фестивал, в това издание. И на мен ми се иска тази бургаска следа следващия път да още по-видима. И заради наградата, и заради включване на филма, в който за дарителите, в който беше разказана и част от историята на дарителя на Бургас, Чака Фалията. Само давам една сламка, че Община Бургас през фонд култура, своя фонд култура, има възможност и прави документално кино и наградените Влади Лецканов и Тони Бачурова имат два филма за случая Б. Така че биха могли да бъдат включени в някои от следващите издания. Аз съм сигурна, че имаме с какво да се включим в фестивала и тези филми, които са създадени с финансовото съдействие на Община Бургас, да получат още по-дълъг живот и да стигнат до по-широка публика. За мен е чест от името на кмета на Община Бургас да поздравя този страхотен екип, който е зад мен и другите от екипа, които бяха в Бургас, но просто по-рано имаха нещастието да се заминат. Щастливците, които дишат все още Бургаса тук зад мен, да им пожелая да са здрави, да имат все по-смели идеи и да знаят, че Бургас ви очаква и следващата година. Аз лично като почитател на този фестивал също. Благодаря ви!